Нищо не е скучно, какво правиш? Оправям се. Оправяш се, за къде се оправяш? Ще излизам. С кой? Си ни приятели. Майка ти знае ли? Тя е твоя майка, бе. Ей, сега ще ви кажа. Не, бе, знае. Добре. Защото нали знаеш, ако мама не знае. Трябва да й кажа, няма някой да й кажа. Добре, аз стигна до магазина, нещо искаш ли? Ти ли ще ми купиш? Трябва да дадеш пари на място. Как без пари? Да зато тук родител на стойния ти плащам нещата. Не искам. Хубаво, искаш нещо или не? Не. Хубаво, добре. Чакай да питам нещо. Я кажи между тия двете снимки. Коя е по-хубава? Тая или тая? Те са еднакви. За какво те питам? Ти нищо не разбираш, нищо не знаеш. Хубаво, чао. Чао. Че си по-скучно, отколкото ми е скучно. Не, всъщност, чакай. Какво? Сетих се нещо. Значи, какво стана? Леле, ще ти разказвам, забравих. Значи, като ходих не ме интересува. Я си гледам тъй. Още нищо не ме питай, бе.